Здравейте хора! Днес ще ви покажа какво има в моята раница. Тя е доста тежка и скоро се нуждае от нова, защото е твърде бебешка, 5 клас съм. И нека започваме. Ето, отваряме този най-големият джоб. Първото, което виждам е тефтерче на ето тази марка. Не се вижда много добре. Вътре си пиша записки, домашни. Само тук, там е от ония ден, кога си купих. Бележник. Ето ми е снимката. Бележника, много се харесвам там. Тетрадка по английски. Учебник и учебна тетрадка по английски. Учебник по музика. Тетрадка по български. Учебник по български. Учебна тетрадка по математика. Тетрадка по математика. Учебник по математика. Изморих се. Учебник по история и учебна тетрадка по история. Тетрадка по история. Колко ми добре. Мокри кърпички. И още едно тефтерче. Да видим какво има в другия джоб. Картонни чиники. Те ще ни трябват под машин бит ни искат. Книга. Това е тайна. Жертви на послушанието се казва. Прежда. Тя ще ми трябва пазените под машин бит. НСС и един молив, който трябва да го пребора в НСС. Ето. Има мартинички. И нека да върнем обратно всичко. Но преди това има още джобчета. Сестра ми е напъхала кукла в раницата. Не съм я сложила аз там. Острелка. И ножица. Надявам се да сте харесали моето клипче. И ако е така, пишете долу в коментарите. Не. И общо взето, това е в моята раница. Клипчето стана късичко, защото нямам кой знае какво, все пак е ученическа раница. Пък и не смятам, че са ни интересни учебниците. Затова към него ще прибавим и какво имам в моята чантичка. Тя е кафява с джобче, което е с капсулки, с капси. Още едно джобче. Тя е с 4 джоба. Тук още едно и тук едно. Първо ще започнем с това джобче. Вътре имам два и нещо. Пари. Малко дребни. Телефон. Дезинфектант за ръце.
вестник, ментови бомбони, а тук неща, календарче и снимката ми. И някои други късметчета от баницата, но няма да им отделям време, затова ще покажа само календарчето. И снимката ми бях малка тогава. И това е. До нови срещи, надявам се да ви е харесало моето клипче и ако ви е харесало, ми пишете долу в коментарите. Ако не ви е харесало, пак ми пишете долу в коментарите. Ще се радвам да чуя. И на следващото клипче искам да ви кажа, че искам въпроси, предизвикателства, да ми пишете долу пак в коментарите и аз искам да ги изпълня. Затова напишете ги! До нови срещи! Чао!